Един остана на старта, видяхте ли го? Да се води табелот. Али отбора, отбора да идва. Ааа, што отбора? Дай, че да губите точка.
Давай, спрелители, спрелители! Дали имате такое? Там срещу слънцето не е честно. Там не е добре изобщо. Точно на трей, давай. Там е още момент. Где закафикса? Скорост. Това е единствения начин за преминаване на такава мека част. Колкото машината има по-голяма скорост, толкова по-няма време да се тъни и минава по повърхността. Сега надявам. Yeah.
Записваш ли ако ще правиш пиво? Ретни го отзад, бе! Бутай надолу, бро! Ретни го малко и той ще спадне! Ей, ма, радиатора, бе! Боже, с пръста, ма! Браво! Браво! Давай, там са сила ми скачал. Thank you.
спрат хем да го минават. Спрат ли тука на камерите, там не могат да...